Да, да видим. До сега в миналите турнири сме наблюдавали превъзходство на Уест отборите на тези на Ист. Да видим дали този път ще е различно. Сега ще разберем. Скиновете... горе-долу равностойни. И да видим дали най-сетне ще видим нещо на левел едно на този турнир, защото до тук всеки един отбор просто предпочита да лардва, да не инвейдва и да играе по-сейф. Всички знаме, че ти си супер агресив. Аз много обичам да инвейдвам, да, но... да видим. И да лардваш буша, нали? Между другото, забравихме да споменем, че Rumble е доста силен пик срещу Malphite. Да, но принципно много силен. Води се за един от най-големите каунтери. Няма никакъв Magic Resist. Това явно е... може да говори още нещо, че иска да сменят линиите. 48 Magic Resist обаче има пък 2 hours. Аз точно това ми говори, че... липсата на Magic Resist ми говори, че иска да сменят линиите. И... старта с Doran Shield подсказва същото. Казах, че старта на Rumble с Doran Shield подсказва, че те ще искат да сменят линиите, както и липсата му на Magic Resist. Макар, възможно, че е, но... дори при смяна на линиите срещу герой като Сона е хубаво да имаш Magic Resist, защото тя Early Game има тук изключително много Magic Damage. Даже смея да твърда, че прави доста повече от самото си Адахери. Ао, Брафа, къде се на... Брафа се показа на Ларт. Виждаме пингвани на двата отбори, но... мисля, че ще бъде стандартен старт. Тук хубаво са ларнали джунглата. Ще има ленс отново... на бисквитки и закуски са ларнали противниката джунгла доста хубаво. Същата тактика, която приложих вчера на хедж от BG и от Devil Snipers. Вейн и саппорта Сона ще отидат на мид. Ами, аз мисля, че това е доста интересно, но Диана е от героите, които няма да има особен проблем да фарми отдалеч. Зависи дали ще е при същата стратегия, ако успеят да фризнат добре пак линията. Ето отново се слапват. Но мисля, че отбора на бисквитки закуска са подготвени за това. Интересно, какво мисли за тази стратегия като цяло и това да се прави абсолютно всяка игра? Какво не винаги, не винаги помага и в случая сигурност няма да им помогне, тъй като Вейна ще загуби повече. Аз мисля, че кулата ще му на мид мога да я бутнат много бързо Грейси. Освен да, това... доста по-бързо пушват. Освен това, ако Денайнат ръмбъл, това ще бъде много по-лошо, отколкото... Диана, която мога да фарми много по-лесно от него срещу Swap Lane. Да говорим от рейнджа на Диана, който има скил. Ако продължа да го правя това, просто един телепорт на мидлейнера би могъл да ги обърка до безкрайност. То принципно за това се казва чиз, защото се прави веднъж, а не всяка игра. Мисля, че са гледали вчера какво се случва, бисквитки, закуски и няма да дадат това да се случи пак. Да. Много добре знаят как трябва да се спре. Ето вече идва и Джарван на мид, те просто ще вземат кулата, Ръмбъл няма какво да направи, дори Ноктърн да дойде. Ноктърн дори на големи, ако няма бутн, просто ще вкарат ужасно много демидж на кулата. Толкова рано. Трета минута. Кулата вече е на половината си кръв. И успяват успешно дори да демиджнат и Ръмбъла на всичко отгоре. Докато Дианата успява да пушне вълната до кулата. Това е много добре. Това, според мен тук Джарван трябва да отиде на мити да бутнат кулата. Според мен това ще да не е лесно, не знам защо. Може би искат да изчакат големия уейв с Кенън Миньон. Може да на два пуша да я пушнат. Но ето тук пак ще понесе доста демидж тази кула. Интересното същото е, че Ноктърн отива да помага на мит. В тези ситуации обикновено джунглъра трябва да отиде да седи и да пушват вълната. Да, по принцип това трябва да става. И двата отбори, според мен, явно не са играли много на Swap Lane, защото... Но бисквитите тука... закуска една идея са по-добре справят тук тази тука Сона обаче. Соната мисля, че ще си отиде в момента, в който... покажа ли се, да. Ето го Ларда. Комбо, флашна все пак.
Така, според мен Влади знаеше, че Сонът е там и можеше да енгейджа много по-рано и беше сигурен кил. Той дори като тя Уарна, той си аутоатакна, си изгуби малко Мисля, време. Сонът нямаше къде да е на друго място. Горе мъжът Ориана срещу Малфайт мача. Равни са по фарм. Но мисля, че 2 hours ще е този момент, ще, където ще... На 6 лева ще стане, да, интересно там. При 6 лева може да стане кило, но много трудно. Просто Малфайт няма чак толкова мана. Брафа трябва да внимава тук. Пак твърде много сега... демидж. Сега пак се насочиха към... Интересното е, че... Съпорта за първи левел, но става Брафа. При този слаб на мидлейн, всъщност отбора на бисквитки за куски е по-благодетелствен, защото ако Джарвана реши да инвейдва джунглата на Ноктърн, Луто може просто да го фолне. Ето фира екзост и успява да се измъкне от преди да се прокне точно Брафа. Ами, тук трябва да внимават отбора на снайперите, защото Ноктърн е без мана. Ръмбъл е на доста малко кръв и мисля, че тук могат да вземат кулата. Данг води ръмбъла по фарм, така че по-добре се справя на слабната линия. Но пък и комбото Луво Грейвс е доста по-силно, като пуш. Аз си мисля пак, че... Сега дали ще дайв на Джарвана, много ми е интересно. Могат по принцип. Особено сега, когато няма и комбо вече. Можеха, вече е късно. Вдигна левел, използва Хелт Пошенка. Беше при да вдигне 5 левел от Сата Вейна да го кондемне. Беше много лесно. Според мен тук Джарвана трябва да се насочи към мити да взема тази кула, защото в момента осигуряват супер много фритайм на Вейн да си фарми просто. А тази кула може да си отишла много отдавна. Да, можеше. Беше прол ганг на бот, където те дори не искат да пушват, а фризваха просто. Щеше да е най-лесно да вземат миткулата и да се насочат към дракона, който щеше да е. Данго обаче не е с телепорт, което е интересно. Повечето Диана плеери, особено пък и когато слабват, играят с телепорт. Ами... Не, че гнет не е лошо, но пък през си една Диана с базата с Хомгард с телепорт. Ами явно са решили да запазят двата си игнайта, защото искат да убиват Вена, което няма. Нормално, напълно нормално е. Но телепорт на Малфайт мисля, че е много по-добре. Брафа има вече вън. Интересно, че Данго, да, наистина успява да вземе почти 400 кръв от кулата на бот срещу двойната линия, което значи, че той се справя много добре. Диана с... Ноктърна вече е 6-ти левел. Пасива си. Но кулата на мит падна. Кулата ще падне, води, може да се показва. Това е първа кула за отбора на бисквити за куска и това е най-важната кула, която може да се вземе, да, именно тази на мид, защото им дава доста контрол. В момента мисля, че трябва просто да се насочат към дракона. Ръмбъл фана 6-ти лева, което значи, че вече е малко опасно и по-скоро ще иска да направи. Трябва да внимават с плей на бот. Дракон коловете, които... Сега ще пуснат още една кула. И ръмбъла отина там. Да. Трябва да внимават много тук. Ноктърна с ръмбъл 6 лева е доста опасно. Сонът да има още половин лева до 6 лева, така че за... Може да и чакат соната. Защото да. Луло също съвсем скоро става 6 и Грейвс. Просто Грейвс смениха там линията. Искаха да я вземат, но пък бързо реагираха снайперс. На топ продължава... Та, както казах, много трябва да внимават с Баран коловете, бисквитите за куска и с Дрей коловете, тъй като срещу Ръмбъл е много, много опасно да правиш такива обжективи. Да. Володимор обаче е долу. Но... Да видим дали този път ще успее да хване соната. Да. Тя... Соната обаче има флаш, вече има но... флаш, да. Да. И 6 лева, защото дигна тя. Също важи за удачко. Да видим обаче дали ще успеят да е бейтнат. Не се бейтва толкова лесно. Като когато дигне левел... Володимор загуби много време без нищо да направи тук. Товен, когато е 6 левел, повечето случаи all-in-ват, буквално. Дигаш ултимейт, попваш, ако и почваш да аутоатакаш. Тук е интересното, че Володимор пробва да направи няколко плея и ганка не се получи. В момента тук изостава с цели
16 крипа от Ноктърн. И докато той си е пофармил 6000, сега предполагам, че ще пробва иска да... Иска топ лейн, между това, да. Което е много интересно, тъй като доста на много кръв е Malphite, има Ultimate Flash. Не виждам по какъв начин мога да го убият, но да видим все пак. Ето го Ultimate от Orianna, Ultimate от Nocturne, да. И просто се ултва. Дори няма нужда да флашва. Дори няма нужда да флашва. Да, да пази да се флашва. Интересно решение, защото дори да го бяха убили, което е адски трудно срещу Malphite. Ето сега е пинга за дракона. Да. Няма Ultimate на Nocturne, няма Ultimate от Orianna. Да, наистина, наистина доста... Дракона е pretty much free. Интересно решение, защото дори да бяха убили Malphite, нямаше да вземат кула, нямаше да чакат да вземат единствено First Blood. И, а вместо това... Да, го все пак трябва да имаме го Ultimate от Rumble, Ignite. Междувременно Дракона го взеха, Данго се флашна. Според мен беше много греш. Обаче Лудачко най-вероятно ще умре. Да, Лудачко ще умре. Според мен Ръмбъл тук трябваше да утне в Драгън Пита и ще чака да убият поне 3 човека. First Blood отива в Lazy Shadow обаче. Все пак успяха да вземат Дракона. Това е уъртът, принципно. Имат кула и Дракон. Разликата в года почти 2000. Но според мен Ръмбъл тук утна единствено и само Дианата и не успя да убие. Да. Ако беше утнал в Драгън Пита, където Джарван щеше само да умре, само от ултимата на Ръмбъл, пак ще да вземат First Blood, но ще да вземат и още кила. Да. Сега хубав отговор на Мит ще вземат кулата и Голда ще намалее само на една разлика. Изравнява се, почти никаква разлика, не. Бил да на Волдемор, обаче два руби кристала. Сега интересно какво ще последва. Обжективите вече няма дракон. Мид таварите за двата отбора са паднали. Топ и бот таварите дори след слапа седят, което е много интересно, защото по принцип първите кули, които падат, винаги са на топ или на бот. Да. Но пък тези, които са бутнати са мид тази игра. Като цяло виждам една доста пасивна игра. За двата отбора. Един кил на 12-та минута, което принципно за българските отбори е доста малко. Ня, така обичаме повече да се биеме. Да, обикновено ние се биеме. Килове трябва да има. Бием се. На Данго обаче мина може би през варата, като някой тук пингната точно така. Все да пак Орианата реши да остане, защото нейният отбор идват. Да, да видим дали ще успеят да бият. Ето го Ultimate от Orianna, Ultimate от Nocturne, все пак успяха да е бърснат. Много хубаво. Ultimate от Rumble успява Tower да се спаси. Дали ще си тръгнат отново? Tower си има Q, за да получи бонус Move Speed. Не мисля, че ще го догонят. А. Продължава да гони. Да. О, фанаха го. Да, успяха да го хванат. Брафа обаче... В същото време Брафа с помощта на Волдемор успяха да убият Соната, която умира с ут. И сега това сигурно ще е кула, 100%. Няма как да я запази тази кула. Да. Така че е хубав трейд като цяло за отбора на бисквит и закуска. Едно за едно топ. И кула, още една кула нова на ботлейн за отбора на бисквит и закуска, плюс още един кил. Равни са обаче Farm Vayne и Graves. Мида също 82 на 82. Топа обаче, Tower справи разликата. В смисъл, като го сравнявам с Rumble. Да. Тъй като там нали беше слабнати линии. Сравняваме Диана с Rumble и да. По-скоро и там разликата е... Отново пак същото. Но това не е някаква цялата такава фрапантна разлика, която особено може да се навакса, въпреки че... Въпреки още по-малко, че Rumble не му трябва много предмети. Много буквално му трябва Лисандри с Релай. Да. Тези два предмета и той прави невъзможно много демидж. Зония плюс това, като вземе още по-танки става. Интересното е, че Грейса пробва да трейдва сам срещу Сона и Вен. Все пак има търсър, ще състейн небързо. Да. В момента в интерес на истината, според мен отбора на бисквит и закуска, т.е. Браво и Лудачко, трябва да търсят трейдва, защото са доста по-силни. Имат и този Ultimate от Лу, който дава бонус хелт. Да. Плюс това бърста
нагрее с Бутърстър, е буквално може да ланшот на соната дори и Вейна, но... Дракон е след 2 минути. Вижка, не ти ли прилича малко на китайски дракон, Дракон? Да. Още не ми прилича на този зъл. Той барона е доста странно съм направен, но все пак. Радвам се, че са го въвели. Риот, плиз. Раят. Раят по-скоро. Да. Раят. Колко много гуарда обаче имаме за отбора на снайперите? Един, тук имаме 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Въпреки всичко, разликата в гола е към 3000 в момента. Ако... Е, много хубав кондем тук за Вен. Да, спяно все пак хубавото си вкара. Брафа обаче гони. Трябва да използва... Лъжа да доста хубав демидж направи. Никакъв шанс няма в момента да трейдват Сона с Вейн. Аз мисля, че Ноктърн трябва да се опита да се бие с тях. Трябваше... С Вейн беше много по-добра идея Ноктърн да пробва да убиват ботем, отколкото... Защото Вейна трябваше... Това им е хайпер-керито лейтгейм, него трябва да сноуболнат. А той се опита два пъти с използвалата на топ, от което веднъж взеха едно за едно. Лутачко дебне отстрани Данго също, той се прави сега болицата. Чака. Данго още не е дигал точка в Е, между другото в Moonfall. Това е доста, бих казал, спорно решение. Една точка на тази магия ти дава адски много. Ти дава буквално ултимат на Ориана без демиджа. 10 секунди до Дракон, виждаме, че се групират вече отбора на Бисквити закуска, има таймер. Всъщност, Туавърс беше решил да се рекова, но го спряха. Да, сега мисля, ще видим... Тук ще видим битка със сигурност за този Дракон. Fight, според мен отбора на Бисквити закуска трябва да внима... Опа, флашна с топката и никой не лутна през това време, си взя целият демидж, умря и соната. Мискомюникейшн в този отбор. Мисля, топ... че тук направиха сериозна грешка отбора на снайперите. Те трябваше да изчакат отбора на Бисквити закуски да почнат Дракона и да се сбият на него, а не да ги хващат импланин, защото точно това исках да кажа, че отбора им за Dragon Fight е много-много силен с Ръмбъл, с Ориана, с Нокчърн, с Сона. Ако не бяха направили то мисплей, ще да стане много-много сериозно. Сега ще загубят Кула, ще загубят и Дракон. Два кила с Кула и Дракон и разликата в гола ще стане над 5000. Да. Точно бях тръгнал да казвам също и преди това, че разлика от 3000 на 20-25 минута е идеална за тях, защото Вейна тогава влиза в силата след два айтема. И също Ръмбъл. Ориана, Вейн, Ноктърн са наистина по-силни лейт гейм, но ако продължават да ги фащат така, нищо не ги чакам. Ще отговорят поне с кулата горе. Ами да, горе кулата ще вземат. Но пък... Пак Бисквити закуска явно са се подготвили също този отбор. Изучили са се ги... подготвили, да, но тук грешката си беше изцяло странно. Не виждам какво можеше да прави Ръмбъл тук. Лоша комуникация имаше, първо хванаха Ноктърн. В този храс аз не виждам какво можеше да прави Ръмбъл сам. Той трябва да е отзад, да ни шейтне сута и тогава да влезе напред с WQE. Лошото беше, че той се флашна през стената, този Ноктърн да, с Орианата. И Орианата си беше каснала ултимейта. Никой не лутна, след това Манфайт е просто да, се прехвърли от нас. Не беше на ниво в тази ситуация, но това беше доста сериозна грешка, която може да коства буквално играта на отбора. Абсолютно. Виждаме, че Туарес обработва топко, невероятно ще, ще убие. Доста, буквално има един, почти един айтъм над Вейна, която не е направила Меркюри. Бутушки, което е за мен не е добро решение. В смисъл, няма от какво да го предпази Тенаситито в този случай. О, тук соната... Да, флашнаха. Флашна смисъл успешно. Успяха да изхъбят този флаш. Няма да има флаш ултимейт поне от нейна страна. Така че това пак е нещо. Ти какво мислиш за Меркюритата на Вен? Ми не виждам точно също какво ги е направил, честно казано. Дали ги е направил за Magic Risk, по-добре си беше взел Negatron, колко го страх от Magic Damage. Точно това, си мисля, че... Но 25 Magic Risk за толкова пари,
колкото струват бутушите, не си заслужава. Лудачко ги зомва с това лоло. Лудачко ма е лут, а? Доста е лут, обаче няма мана. Тази кула обаче на само на 600 кръв. Ето го идва и ръмбо. Трябва тук вече да внимават обаче бисквитите, тъй като нямат мана. Ето ги геджа. Отново ултимейта нищо не направи. Отзад е Lazy Shadow. Ето го ултимейта и от Malphite. Трима човека успяват да фокусат Вейна, който се измъква обаче. Брафа, Killing Spree. Брафа е доста агресивен. Успява. Дабл кил за него. Волдимор сега гони Орианата. Дали ще успее да убие? Предполагам, тогава от атаките има и, идва и Данго. Вау! Както и да е Ейс за бисквити закуска. Ейс за отбора на бисквити закуска. Ами, отново си ми спленаха комбото. Отново Нокшир Ориана не проработи. Ама той дори да беше успял, той щеше да удари с лута си само Грейвс. Въобще не беше... Бяха се събрали от дясната страна. Четирима от отбора и ми отляло беше само Грейвс. Ако Ноктурна беше скочил дясно, щеше да ги събере всичките. И ако беше фоллъпнал Сона с Ръмбъл, щяха да ги избият без абсолютно никакъв проблем. Аз точно това исках да кажа, че не е добър този пъш на кулата, защото е много опасно също такава композиция по този начин да пъшваш. И, но те просто не си го изиграха правилно. Ако си го бяха изиграли, според мен щяха да ги еснат за нула без никакъв проблем тук. Но... Мисля, че вече разликата в гот е почти 10 000 на 21-а минута. И ако бисквити закуска направят някакви фрапантна грешка, като да им дадат барон, мисля, че играта е свършена. Има вече Oracle с Лулуто, така че ще взема мап контрол, който трябва на отбора. Вейна е доста назад, има един айтем. Само с един айтем е, буквално нещо направи. На 21-а минута срещу Диана с Зония плюс Needlessly Large Rod. Много ще боле. Ми може да вземе само с два ултимейта. Повече от 50%. Имаме и Malphite, който е с два завършени айтема, които са му core айтемите. Ето тук може да стане доста интересно, ако Данго беше леннал кюто. Минута и 15 до следващия дракон. Трети. Рейса също е 4-1-4. Видяхме колко агресивен обича да е. Тук ето отново е принуден да флажа едно черно много хванат. Out of position е хванат. За пореден път тази игра не ни показват формата си вчера. Момчетата на снайперите. Сега това най-вероятно ще бъде фринхивитър. Просто в момента трябва да се разделят на две купчинки. Двама плюс трима, за да не може... Спитнаха Malphite. Да, трябва да се сплитнат просто. И Орианата няма какво да направи. Ето по този начин. Виж колко хубаво са сплитнати в този случай. Погледни ги. Да. Нито Ръмбълът може да ги хване хубаво, нито Ориана. Да им все пак Ръмбълът спя да зона, докато... Въобще не правят... Данко все пак обаче ни шейтва върху... хубав нокъп и отново с ултимейта. Ръмбъл ултимейта почти никой успяха да го избегнат, обаче са под кулата. Трябва да внимават. Водемор успяха да убият и Нокчърн. Лулуто все пак успя Lazy Shadow да го бие. Хубава зона е сега от Данго. Дабл кил за Волдимор. 4 за 1, тук мисля, че играта свършва. Може да пушнем до края, точно така имат и Wave. Брафа танква. 6-1-6, Брафа завършва. 3-0-6 Данго. 2-0-10 Волдимор. Това е игра за бисквити закуска. Много хубаво изигран комп. С доста грешки на отбора на Sniper LOS. Ти браво. 1-0 за отбора на бисквити закуска. Дели ги още една победа за ротират да видим, на... Надявам се втората игра, тези грешки, които допуснаха отбора на снайперите, да си ги поправят и да видим една по-оспорвана игра. 2-минутна пауза и продължаваме с втората игра от този матч. Отново между Юдава снайперите и бисквити закуска, когато там вече ще се реши, ако бисквитите бият, дали ще представят България на Балканското. Така че пауза и се връщаме.